Книгата е насочена към всички хора, които купнеят да имат светлината на живота и които са заинтригувани през различните въпроси, които са разгледани 37 на брой, 37 теми са, те да ги видят през призмата на християнската вяра. И социални въпроси, и свързани с а, а, така живата, практикуваща вяра на един християнин в храма в църквата, и с това да се запознаят, а, какво представлява Библията, защо е създадена църквата, докато стигнем до ини теми за истината, малко по-философски, да преминем през интернет, пространството, а, богатството и бедността, болестите, а, външната и вътрешната красота.